Ювка. Да, шеф. Есетра. Да, шеф. Качамак. Да. Ребра. Да, шеф. Дамата е знаела само френски. Bonjour. Comment puis-je vous aider? Bonjour, on a commandé la demoiselle, mais on voudrait bien que quelqu'un nous explique ce que c'est. Bien sûr, madame. Alors, jus de bœuf, trana à la montagne épi, purée d'épinards, fromage affiné du terroir de Smilian, champignons de saison. Значи, от днес, в рамките на една седмица, започваме да експериментираме и да сервираме на клиентите дишовете, с които ще се представим за 25. Това меню трябва да влезе в историята, бе хора. Няма да оставя никой да ми се мотае. Ще минуто. Първа стъпка – капанска салата. Имаме кьопо, сушени червени... Чакай, имаме ли достатъчно хора за 25-ти? Да дойдат и двете смени. Георги и Виктор ги слагам на първа линия, те ще посрещат. Виктор да представя менюто за вечерта. Ясно. Чети. Първа стъпка – капанска салата. Имаме кьопо, сушени червени чушки, пюре от ферментирал арпаджик. Имаме дресинг от оцет ябълков, този, който сме пуснали отзад. Повъглен гигантски прас, пушени орехи, суха червена чушка и дресинг от домашен оцет ябълков с олио. Купил съм макетите, взел съм фондана, ще я правя мраморна и златна, взел съм памук, между другото, цъфнал памук, ще я направя с цъфнал памук, така, все едно се цветя. Ще украсяваш. Да, с цъфнал памук. Малките парчета с кокосов мус, с листа от лайм. Имаме капина, с лактоферментирала капина вътре. Глазурата е бяла глазура глейс, такава огледална, с малко сюзо. И отдолу имаме падишпан с цели лешници, който ще напоим с франджелик. Това не го ли? Не ти ли се повтаря малко това вече? Откъде? Не е десерт. Тези неща се помнат. Не искам такива неща в ресторанта си. Просто... И пуканки от ориз и булгур. Да, възпити. Малко ми киселее. Може да си взимаш нещата и да си тръгваш. Закъсняла та. Не ми се услушвай. Чао, тръгвай си. За некадърници тук място няма. Може да даме 23-та, трите паштета. Да, я знам. Мисля, че трябва да си оберем егото и ние и да успеем да и... Кои сте вие, които трябва да си оберете егото?
хората, които управляваме тази кухня. Хората, които дърпаме тази каруца. Не знам. Да, но нямаш предвид моето его. Това си твоята кухня, ма някакси ги виждам малко по-човешки неща, да знам. Хубаво, че е моята кухня, да. Не го забравяй, моля. Къде ти е десерт? До кога ще го чакам? Нали знаеш, че няма да мръднеш тук, докато не го направиш? Не е готов. На вечерта, в която представям ресторанта си, уникалното си меню, и не опитам десерта. А ти мислиш, че си много хитър. Битка за независимост ще ми водиш, а? Сега ще ти го натикам в лицето. Ще ми се гърчиш в краката. Да, бе, диш. Да не може да сервираме преди храната, трябва да сервираме напитките и след това храната. Няма... Десертът пред вас е с натурален шоколад, зелено сирене от черни вид и брежански кестен. Подготвил съм и нещо по-традиционно. Не, десертът ще е само един. Този. Дамата с посланника отказва десерта. Но иска друг. Няма друг. Тя настоява. Здравейте. Това е десертът за вечерта. Шоколад с зелено сирене и бриджански кестен. Ами аз не ям пикантна храна. Няколко щипки черен пиепер просто разкриват вкуса на другите съставки. Ако обичате едно меню, Заповядайте. ще си поръчам десерт от рози. Днес вечерята е 5-степенно меню, подготвено от нашите готвачи. Оглавявани от шеф Радев. Имаше го на поканата за събитието.
Ами да поръчам на готвача един десерт от рози. Върви 21-а, прасе и кюфтета. Да! Колко време за дегустационните лавраци? 1 минута. Да. Много, 2 пъти пушене на десертра. Да. Една народна разядка. Не ще спрете народна разядка. Да, бе, добре, бе. Само да пробвам. 200 грама кози кашкавал, той сигурно е за вкъщи. Сидо сега ще каже. Даваме, приятел. Добре. 24 минути. 2 лаврака, 1 качамак, 2 пъти яйца и 1 прасета.